Не съм снимала клип от страшно много време. Много. Съжалявам. Затова днес ви се реванжи. Забравях думата как е. Ще ви покажа как да си направите едно желе. Като казвам желе, няма да е основата на някакви пластелини. Ще е типично супер яко желе с брокат, ако искате даже. И днес ще ви покажа как да си го направите. Ето го желето, хора. Сигурно изобщо не го виждате. Ето го. Много е яко. Вижте го. Наистина супер яко е. И се прави супер лесно. И се разтяга. Даже сега ще ви покажа. Ето. Юху! Ако имате сламка, направете една проба на... гъла хора, то можело и да се разтяга, аз не знаех. И хора, наистина много е яко и ако искате вие да си направите такова яко желе, слушайте моята рецепта и спокойно няма боракси, няма разни работи. Целта ще ви е течно, за целта ще ви трябва течно лепило, ако искате брокат, сол, лъжичка и купичка, в която да направите желенцето и някакъв прелиран препарат. Аз използвам первол или не съм сигурна дали така са почита, защото вече направо аз съм толкова щастлива, че... изобщо хора, и тази рецепта от никъде не съм и гледала. Току-що правих опити с желе, да пробвам как да си направим желе. И това се получи наистина много яко. Мисля, че може и да се надуе. Трябва ви това. Не съм сигурна дали става с други препарати, така че мисля, че с другите препарати стават на пластелинова основа. Сега бързо да не говоря, да започваме. Така, тук имам остатък лепило от старото. Само секунда, приятелчета. Така. Махаме. Така. Хайде. Моето желе има много светло-розов цвят, но вие на камерата сигурно виждате като бяло. Слагам цялото лепило, защото самото желе е супер яко и ще си направя доста. Приятели, говоря в момента ще кажа нещо за тези, които нямат течно лепило, а сухо. Тези, които нямат течно лепило, а сухо, може да разтопят, да извадят нещата на течното лепило, нали, самото лепило на сухото лепило и да го разтопят и така ще стане на микровълнова, после да го разтопят и така ще стане течно лепило, но малко по-гъсто. Най-накрая. Лепилото ми пръцка. Добре. След което това го разбъркваме. Добре го разбъркваме, че да се получат мехурчета. Ето. Да. След което, секунда, приятели. Хора, ето така направих таблета, тъй като иначе много ниско и не мога да бъркам. Така, след което слагаме след това го оставяме и да видим резултата. Виждате, хора, как става? Вижте.
Вижте какво става яко. Вижте направо. Много яко. Вижте. Много яко, нали? Много яко. Започваме да бъркаме още повече. Докато не стане цялото. То не, че не е станало цялото, просто още иска да се побърка. Сега ще ви покажа даже. Първо доста сложи и доста гадно, но после става супер яко. Ето го, приятели, аз още малко ще го побъркам и ще ви покажа как е станало. Приятели, като сте се уверили вече, че желето ви се е получило, ще има отдолу някакви гадни неща, които още не се получили. След това взимате желето и го измивате. Разбира се, измивате го на чешмата. Приятели, ето как се получи нашето слаймче. Много е яко. Вече ръцете си ги измих и затова може да ви се струват от слайма, че са нещо мръсни. Не, просто си ги бях измила. Много е як. Може малко да престои в хладилника, ще стане още по-яко. Или пък може да сложите още сол, тъй като при мен трябва да се сложи още сол, но иначе можеше да мина и без сол, но с сол вижте как вече повече не ми залепя по ръцете. Да още малко. Така. Много яко. Желенцето. Много яко, след като се измие най-вече и може да се растяга. Много яко, приятели. Сега смятам аз да му сложа блокат. Секунда. Аз отново ще го измия. Госпожо, хора, само искам да ви кажа, че изобщо, в никакъв случай не трябва да слагате брашно, тъй като ще се провери абсолютно всичко и нито пластелен ще се получи, нито желе, нищичко, само някакъв бъркоч и само ще трябва да си изхвърлите нещата. Затова само искам да ви предупредя да не слагате никакъв случай. Нали, брашно. Аз тук си намерих още малко желенце. Иначе самото желе, приятели, самото желе е супер яко. Ето го сега. И нека да сложим сега блокат, че да стане красивко, а не само прозрачно и едно такова розово. Съжалявам, ако чувате шумове или ви говоря твърде тихо. Аз ще сложа блокат и ще ви повикам. Хора, ето го моето желе, което е много яко. Може да го държите на открито, защото в коментарите сега ще ме питате къде може ли да го държим. На открито или на хладилник. Всъщност може и на двете места, но на хладилник така ще си запази повече вида. Иначе мисля, че на сухо място ще е едно такова по-сухо и по-неразтикаемо. Вижте. Много е яко. Така, сега. На остатъка може да добавите още лепило.
защото там нататък имам само сол и лепимо. Ето го. Ако не искате да ви е едно такова много бледо розово прозрачно, може просто да добавите някакъв цвят боя, но става малко по-различно, но и пак става много яко. Много яко. Хора, ето го, разтегна се. Само искам да кажа отново, че никъде, абсолютно никъде не съм гледала рецептата, сама си го измислих. И моля ви в други клипове не показвайте как да направим същата рецепта за желето. И ето го малкото желе, обаче тук има някаква бут сол, но в това няма никакъв проблем. Така, сега ще ги съединим. Много яко. Желето е без боракс, тъй като с боракс са почти всички желета, а боракс се намира доста трудно. В аптеките, но половината аптеки няма боракс. Боракс е отрова за мишки. И разни такива работи. На времето са слагали в картофеното пюре боракс и нали мишката взима да го хапва. Картофеното пюре е заедно с боракса и умира. Много дълго става желето, много е яко и мен лично страшно много ме кефи. И да, хора, това беше за клипа. Чао!